Дойди. Моля. Слушай се. Моля. У мода било младите да се вработуват сега. Каква е таа мода, бе, брат, ја не ја знам, бе. Предизборна мода е таа. Предизборна е таа. Значи одат по улици и видат млад човек, собират ги одма, брат. Како бе? Видат го млад човек и такви колици ке работеш. Дека, нема връзка. И взимат го так и он, и стават на компютър, разбираш, и стават на тук и он работе. И вика, що работиш? Поня. И вика, утре завърша сметка. Так, ентер. Нещо да се работи. Нещо да се работи. И работи си човек, и той е много. И я да ти кажам, ако ми веруваш, ако може и не ми да ми веруваш, аз съм за не дай Боже да му текне да ме вработи министър. Значи ти си тука да не те, ако те вработи, ке бегаш. Не спомнувай, ти може да ме вработи одма, разбираш? Оти млад човек су. И одма, так, компютър ми става, так си работи. Зависи от компютъра. Разбираш? Взема на това. И сега, чекай, защо не сакаш да се вработиш, брат? Гледай, чуден човек. Сакал да се вработи, не е нормален. Сега тога съм дойде. Прво, например, да предпоставим дека ќе се вработам, така ли? Да. Значи шо, ќе взимам плави картони, така ли? Ке си имаш плави картон. Значи шо, трябва да се разболам. Пак ке ти пропадат плавите картони, брат, трябва да се разболиш. Значи, добро, ке се разболам. Добро. Уредо. После това, разбираш ли, ќе взема един кредит. Шо ке ти кредит? Така си да правят, когато се вработат одма кредит си взема. Добро, и шо ке правиш тај кредит? Ќе вземам кредито, трябва ли да купам кола на стара от Бугария? Треба, брат, треба кола. Аз за да купам кола на стара от Бугария, трябва да ли да извадам бугарски пасош? Трябва да ти кажа. Значи он сака мене бугарин да ме направи. Брат, он тебе сака те заебе, да те разбори, бугарин да те направи. Болен бугарин! Брат, то сака болен бугарин, не дай Боже да се... Не. И, добре, болен бугарин ке го прежал, и така се болни бугари. Помни се бугарите, да, добре, разбираш. Иначе знаеш ли кай най-бързо се ваде бугарски пасош? Гледаш тук Локитското езеро, найдеш си. Знаялци! Бела и църна хроника, молим те. И после това ќе вземеш ушиден кредит. Шо ке ти го шеде кредит? Така правят си да от кредит на кредита, разбираш? Да се заглавя се, па се отглавя с от друг кредит. Добро, и после шо ке правиш за кредит? Они се смеят да ще знаят какво е. От тука 80% се кредитари. Акредитирани се. Акредитирани на кредит живеят, разбираш? Това са тия 20%, они ще ги делят кредитите. И после? Шо ке ти го вторио кредит не обясни? Сега вторио кредит трябва ли стан да си купа, разбираш? Дека ки живея. Треба стан. Тук ли не издава стан ли ки живея? Треба стан, треба стан. Големо е, предсобито големо е. Ама не това, разбираш? И стан, сам ли ке бидам? Не бе, ке си се ожениш. Шо? Боля човек да брат! Шо? Боля човек да брат! Да се жена! Нема шанс! Млад сум! Не кеш! Млад сум, имам уж 4 години до закона, това 30 шо е, разбираш? За данък. За данък. Да, па не... Леле, колко сакате заедно от тебе? И после аз се вработа, ти не е нормален ли си? Не, с края на робиш. Бог да чуе да брат. Знаеш ли шо сега ти обясня? И на вас да ви обясня. Шо било работа? Сега е мода да си невработен, разбираш ли? Кое е там? Та е ретро мода. Не минлива мода е та. 20 години трае мода. Да. А наявена уша за 30 ке трае сигурно. Тука ке нас. Еба си майката. Значи мода е да си невработен. Тук 40% са модерни. Не, тук от държавата 40% модерни. Общо от държавата 40% модерни, разбираш. Тук има ли, ако ти, брат, работен ли си? Нормално дека си завъртал, кай ти пари за карта? Шо? Чекай! Работен и женен, така ли е? Нормално не, брат, кредит имаш ли? Брат, кредита, брат! Пола имаш ли? Настава ли е?